Днес е 3 март, денят, в който празнуваме свободата на България. Но замислили ли сте се? Свободни ли сте вътре в себе си? Свободни от тревожните мисли, от страха, че нещо лошо ще се случи, от безпокойството, което ни държи будни нощем, от напрежението, което носим в тялото си. Истинската свобода не е само историческа дата. Тя е вътрешно състояние. Аз самата зная какво е да живееш в страх, в контрол, в постоянно напрежение. И знам как изглежда завръщането към спокойствието. Затова създадох онлайн безплатен курс как да спрем безпокойството и да си върнем баланса. Това е твоята лична независимост от старите модели, от тревожността, от вътрешната несигурност. На този 3 март ти предлагам да избереш своята вътрешна свобода да дишаш свободно, свобода да живееш в баланс, свобода да бъдеш себе си. Ако усещаш, че е време, присъедини се към нас. Линк ще оставя в описанието под видеото.